Много често ние жените си мислим, че нещо, което правим или казваме, остава незабелязано от мъжкият пол, но се оказва, че грешим. Кои дребни детайли правят впечатление на мъжете, без изобщо да подозираме, ще ни каже колегата от спортна редакция Кирил Лулев, а женската гледна точка е на колегата от новините Яна Моисеева. Здравейте и добре дошли. Здрасти, Криси. Здравей, Криси. Много често ние жените си мислим, че нещо, което правим, остава незабелязано. Кои са най-дразнещите от мъжка гледна точка неща, които ние правим и си мислим, че остават незабелязани? Сложна тема. Сложна тема, да, но има... Сега, да не излезе, нали, че така го казвам, но има доста дразнещи неща, които жените си мислят, че ние мъжете не забелязваме. Става въпрос не само за поведение, става въпрос за облекло, за аксесуари, за гримове, за прически, за такива подобни неща, но най-фрапантното, поне от моята гледна точка, е това, когато една жена гледа с неприязан към друга жена. В смисъл да го обясня да го обясня. Да кажем, компания сме, стоиме си в някое заведение или за някаква хубава жена. И ние сме вие двете, и ние сме две момчета. Ние неволно или волно се обръщаме да видим това момиче. И вие ни изяжете първо нас с погледи, след което изяжете дамата, която виждате. Двойки ли сме или сме приятели? Има значение. Добре, значи, двойки сме. Някаква да хипотеза обща. Двойки сме и ни изяждате с поглед. Е, да. За това, че поглеждаме към... Е, нормално да ви изядем. Това е нещо съвсем различно. Според мен по-гадното обаче, ако не сме двойки, сме четири приятели, излезе на разходка. И двете момичета изведнъж, нали, вие се обръщате, гледате някакво, заглеждате се по някоя жена красива и ние изведнъж двете се обръщаме и почваме, ау, тази колко е грозна, гледай какъв, може да кажа думата задник, какъв задник има, колко то си личи селулита през дрехите, направила се... Женската злоба е призната. Да, това ама това си е го признаваме и ние като проблем. Факт, че го правим, да, че сме злобарки, но ние дори не си мислим, че мъжете не го забелязват. Докато много ние добре сме забелязали, че тя има красив задник, аз ще използвам тази дума, че няма целулит, че краката са хубави дълги. И в един момент се оказа, че ние сме видели две различни жени, а всъщност една и съща. И как се получава това? Аз нямам отговор. Добре, някакви неща, които ми се ще, които ние си мислим. Яна, за теб какво не забелязват мъжете, за да видим дали Киро ще го опровергае? Ми не знам, от нашето поведение. В поведението? Да. Не знам, всъщност за поведението толкова сякаш не се бях замисляла, тъй като в интерес на истината нашия разговор беше провокиран от едни статии, които бяхме чели. И ставаше по-скоро въпрос за физическите... И за физическите, обаче веднага ти давам идея. Да речем, в някакъв момент ние сме сърдити, много искаме да не ни личи. Да, обаче то много обаче май ни проличава. Не, това е прословутото, сърдиш ли ми се? Не. Сигурна ли си? Да. И следващия момент... Луд скандал. Да, луд скандал. Не знам, това е много така... Ако специално говорим за чисто физическите данни и качества и дреболи и не толкова дреболи, нещата са малко субективни според мен, защото така според мен жените са малко по-уязвими на тази тема. Какво точно имам предвид? Днес дори си говорихме тук с колеги по темата. От нас се изисква винаги да имаме перфектно направена коса, да нямаме косми по краката и на разни други места, нали, да не влизам в подробности. Да, перфектен грим, маникюр и така нататък. Докато от мъжа, да, действително ставаме свидетели все по-често на така наречените метросексуални мъже, които се поддържат изключително много. Нали, слагат си гланц на устните, примерно, или лак безцветен на ноктите, перфектната прическа, обезкосмяват си и така нататък, без да са хомосексуални. Но... Същевременно е абсолютно окей, все още, ако мъжа има косми по краката, подмишниците, на брада, изискванията примерно, на бола, към нас повече се оказва. Порошева коса и така нататък. И според мен не е много честно нещата чисто физически да бъдат сравнявани, защото наистина от нас изисква много повече. И съответно е много по-лесно да намериш косур у жената, като знаеш, че по дефолт, както се казва, тя трябва да бъде перфектна. Добре, Киро, кажи ми от външния вид на жената, кое е най-важното, което ти прави силно впечатление и кое можеш да подминеш с лека ръка? Да речем, маникюра от изключителна важност ли е? Аз съм чувала мъже приятели, които казват, леле, видях, че ъгълчето на ноката е улюпено и това е ужасно дразнещо, леле, не знам, което за мен не знам, лично... Не знам, какви са тези мъже. Аз за мен мога да ти кажа, че грима, прическата,
маникюра. Тези неща ги забелязвам последни. Впоследствие. След а какво забелязваш? Кое е първото нещо, което... Аз и повечето мъже, това си говорихме преди малко и с Яна, че четох едно изследване в списание People. Над 85% от мъжете, в това число и аз се включвам, защото се припознах в тази анкета, която е направена, забелязва чисто физическите данни на жената. Това, което каза и Яна. Формата на лицето, носа, устните, брадичката, раменете, ако са голи, сега става лятото и жените ходят с голи рамене, умишлено с голи гърбове. С големи декултета ходят също. Да, вие сами го правите. Сами правите да ни карате да забелязваме някои неща у вас, а след това защо ние ги забелязваме тях, а пък не забелязваме цвета на червилото. Еми, няма как да забележим цвета на червилото, след което, след като вие си показвате краката, след което си показвате задника, да кажем, с къса по ери клинче, което е по тялото. И ние в крайна сметка забелязваме първо тези неща, а останалите са второстепени. Да, разбира се, то важи и за мъж, неизмитата и мазна коса, да кажем, други неща, миризма лоша или подобни неща, мръсни дрехи или лоша комбинация, да кажем, бяла пола с черни прашки, които прозират. Подобни неща не са приятни и естествено веднага ги забелязвам. Ние дори преди малко в гримьорната се шегувахме, че по стечение на обстоятелствата моя лак също днес започна да се лющи. Трети ден му е. А той забелязва ли? И го попитах. Ти сега забелязваш ли моя лак? Ема ти като му покажеш, ще забележи. Знаеш какво казах аз? Добре, аз иска да го подготвя. Да, възикахме се. Шегувахме се, разбира се. Той вика, а тук нещо си удрала ръката и аз викам, а да, може ти да си ме удрал, обаче внимавай, какво ще кажеш. Затова си смени дрехите, виж, такива... рамото ти беше удрало, но това е друга тема. Да не... Добре, виж ли какво влияние имаш върху жените. Кажи ми, доколко забелязвате декултето на жената, само когато е фрапантно или абсолютно винаги скенера, мъжкия поглед, минава и през декултето и бюста на една дама? Ако жената мине в профил или в афас, нали, тогава вече се забелязват тези форми, но няма как. Аз мисля, че това то е генетично. Жените си го забелязваме. Да. Ми вие постоянно се оглеждате. Между другото, мен ми е прави впечатление как жени едно от нещата, които постоянно се оглеждат, да кажем, минава покрай кола на паркинга, спота на стъкла и неволно правя причесата на прозорец. Или в магазина, в някоя витрина се оглежда. Мен е било много чудно за тези тъмните стъкла, ако да кажем това е някакъв офис или някакъв човек си работи вътре или си пише нещо на компютъра и с някаква жена се оглежда, би било много забавно за него. Но в крайна сметка явно това са нормални неща и жените са суетни същества, няма как. А това ние самите си го забелязваме. Да. Извиня, ама няма прекъсвам нещо лошо. Аз когато жена... смятам, че една жена трябва да е суетна и да държи на външния си вид. Да. Не да изпада в крайности, разбира се, но е важно. Аз имах предвид, че примерно когато една жена е с по-голям бюст, жените около нея са склонни така да го отчетат. На мене поне... Жените така, само. Да. Не само мъжете. Искам да кажа, че дори за жените това е присъщо. Разбрахте. Да се пита дали е естествен или не. Говори от личен опит. Ето това е нещо много интересно. Да, примерно естествен ли са ти, как, какво, защо. Според мен мъжете много по-добре забелязват. В състояние ли сте, обобщавам, разбира се, но като представител на мъжката част от българите, подобрение винаги забелязват ли сте? Има определени критерии, по които може би има вероятност да разбереш, нали, дали една жена е с естествен или с изкуствен бюст, по начина по... Добре, няма да влизам в подробности. Но пък, според мен, не е чак толкова възможно, както и вие, жените, да разберете, поглеждайки някой мъж, тази прословута теза за размера, панталона как му стои или колко са му големи ръцете или носа, да, или кой номер носи. Да. Това са някакви легенди, според мен, които единствено могат да се преценят, когато двама души са голи и се виждат. А можеш ли да разбереш кога една жена има подплънки в сутиена? Не. Ето, добре. Не мога да разбера. Да. Честно казвам, не мога. Еми, Яна, ти си ренген. Това е за което го... Ама не, то... Как добре, да Яна, кому е... Криси, кому е нужно тази лъжа, когато след това тя лъсва в един момент? Ама, защо не е баш така. Лъсва пред един в най-добрите случаи. Да, не е задължително да лъсне. А пък пред всички останали си се дал заблуждение. Не ти прави впечатление. Не можеш да кажеш дали една жена носи подплънки или не носи. Не мога. А, така, докато... Жената се осланя точно на тази заблуда, че успява да заблуди мъжа. Но пък съм ходил на пазар за избиране на сутиени, те нямат сутиени без подплънки. Да кажем, 20% от сутиените са без подплънки. Да. Всичко се пъхат едни такива странни неща. Специалист. Вътре, да, едни, като листенца. Подкрепям. Много добре е запознат. Абсолютно. Да. Ми той е семейен мъж, тъй че нормално. Трябва така. И това с много хубава, красива жена. Да. С хубав бюст. Безспорно. Ама виж сега, това не знам колко здрасти беше искрено. Нали разбрахме, абсолютно че жените... Абсолютно искрено е. Аз се познавам. Яна абсолютно. Искрена, да, добре. Искрена съм. Който ме познава, знае, че съм искрена. Освен това, аз познавам жена. Добре. Аз имам един въпрос, обаче вие да ми отговорите. Защо една жена
това, което прави много лошо впечатление на повечето хора, в, да кажем, в неделя преди обяд в супермаркета. Защо не излезе по маратонки, да, анцолки, да, или по някаква блузка с дънки и кецове, а трябва да има тежък грим, прическа, червило, токчета, чанти, кучета облечени с... Някакви чанти, те са ми от себе си. Да, точно така, които треперят от студ, облечени в половери. Защо трябва по този начин? Значи, тежкия грим и дрехите за дискотека със сигурност не ги одобрявам, но пък това с анцога малко ми идва в повече. Добре, някакво лежерно облекло. Не го одобряваш. Не е задължително да анцог. Да отидеш по анцог да си купиш марула. Да. Е, как отиваш? С рокли? Еми, не, с дънки и тениска мога да отида. Ама чак с анцог и с джапанки. Ма то си зависи от анцога, знаеш какви хубави анцози има. Говорим за хубаво спортно облекло. От официални което... танцози може. От такова официален анцог, ако прическа, все пак косата ти е така по... Не, дей така, аз бях представяше на футболен отбор, там имахме официален анцог, който не ги разбирам спортните истории. Добре, за грима много бегло минахме. Факт, че можете да разпознаете тежкия грим, плюс а ти си професионално изменен покрай всичките нас, които сме гримирани, но кое е коя грешка в грима е в състояние да ти направи впечатление в една жена? Да речем повече спирала или крива очна линия, да, или не го забелязваш? Спиралата е забелязана, защото някакси очите се отварят така и стават огромни. И все едно дали някой... е спирала или изкуствени мигли обаче? А, защото да, напоследък е изключително модерно. А, изкуствени мигли ги познавам. Сега никой няма мигли, които стърчат 20 см напред. Може и да не стърчат толкова. Почти не можеш да кажеш, че може, са изкуствени. Да. Но си личи, че да. Има, да. Или доста много силен руж, който, да кажем, придава друго изменение на лицето, което то е ясно, че не е... Че не са те щипали допреди. Да, че не са те щипали. И също така, да кажем, има го този синдром в абитуренските балове. Някой да се напляка до толкова, че да изглежда не на 19, а на 35 годишна възраст. Да, което... негативния ефект. Яна, ти също си семейна. Кажи ми, твоят мъж, имало ли е случай, в който те изненадва, забелязвайки нещо, което ти си мислиш, че е останало и така? Ще ти отговоря след секунда, само искам да добавя за устните. Това е нещо, което мен най-много ме дразни в женския грим. Колкото и да имаш тънки устни, за мен е абсолютно недопустимо да ти бъдат нарисувани изкуствено, защото личи от километри. Безспорно. А за мъжа ми, дали ми е правил забележка за нещо? Дали отбелязвал, дори не говорим за забележка, нещо, което те е изненадвало, да речем, в твоята визия? Понякога се случва, ние сме с нови прически, влизаме вкъщи и казваме, какво ново виждаш в мен? Ето това, вижте колко се долни, да. Ама то това е гадни. Ама то е проблем, когато ти се прибереш със самочувствие, че си направил прическата и така нататък, примерно, или маникюра. И той те подминава, нали, сега кой ще измия чиниите и така нататък. И ти в един момент, примерно, да. Нали, бе, ти няма ли така нещо, нали, някаква промяна в мене? И най-обидното е, когато всъщност той каже, нещо, което е тотално не е това, което ти очакваш. Но ние всичко го избиваме на шега. Иначе в интерес на истината познава кой ме е гримирал. Когато, откакто водя новини фактически, откакто се занимавам с телевизия, изумяваме просто как днес сте е гримирал еди кой си, днес сте е гримирал еди кой си. Тоест, или е комплимент, или е имал случаи, в които не е комплимент. Добре, критични ли са мъжете към облеклото на? Извинявай, сещам се нещо, което не мога да не го кажа. Стресна ме. Да. Как жените си скуват вежите доголо, за да си ги нарисуват след това? Много, много добър. Да. Тук се съгласяваме, че наистина е отвратително. Твърдо не казвам. Не, дайте да вечерта има някакви такива визии, на които можем да се съгласим. И мъжката и женската гледна точка съвпада тотално за потресаващи визии, на които казваме твърдо. Ето, например, веждите, устните, да, нарисуваните, изкуствено. Всичко, което изглежда изкуствено, не е красиво. Не е хубаво, да. Това е най-лошото, че в днешно време младите момичета, за съжаление, не го разбират. Момичета, не си рисувайте веждите. Моля ви, не си правете двойни устни с молив. Екстеншените, удължените коси. Айде, твърдо това... не, аз също съм... Въпреки, че може би има жени, които косата естествено... им не е толкова плътна или достатъчно добра за прически, може би се налага в крайна сметка. Значи всичко с мярка е окей. Okay. Безспорно. Аз съм абсолютно зад тази теория въобще във всичко в живота. Не обичам крайностите. Това за мен важи за абсолютно всичко. Просто трябва нещата да изглеждат специално, ако говорим за външен вид, за поведение. Нещата трябва да бъдат балансирани и максимално естествено изглеждащи. За облеклото ми се ще да си поговорим. В състояние ли сте да разберете неподходяща комбинация на цветовете или, не знам, несъвместими някакви дрехи или няма значение? Ами аз покрай съпругата ми се научих да забелязвам подобни неща. Тя те е научила, нали? Да. В крайна сметка трябва да си признаем, че ние мъжете учим тези неща от вас, жените.
след което вие сами сте си виновни, защото ние научаваме за тези неща и започваме да правим забележки и да виждаме подобен дисбаланс. Да кажем, сега давам, нали, пример елементарен с бял колан, червени обувки и жълта чанта или примерно нещо подобно. Нали? В крайна сметка той и в мъжкото облекло е така, че колана трябва да е цвета на обувките. Но ние използваме по-малко аксесуари при вас, проблемът е доста тежък. А това дразнещо ли е? С многото обувки, дразнещо, знаеш, пръстени, накиси? Едно тръгване 45-50 минути, тези обувки, тези пръстени вървят ли си, да, този гердан с това. Това е проблема с аксесуарите при жените, е страшна работа, според мен. И тези обувки, никога жените нямат обувки. Нямам обувки, нямам чанта. Идва време да се ходи на сватба или на нещо, леле, нямам дрехи. Нямам, аз отивам, взимам си някакво сако, една риза, един панталон и тръгвам на сватба за 5 минути. Е, по-лесни сте, но пък имате и по-големи изисквания към женската част от нежната част. Вие сте благодетелствени, вие можете да сменяте цвета на косата често, дължината на косата често, можете да си сменяте по всякакъв начин външността и визията, може да си правата коса да се накъдри, кадривата да се изправи. Ние тия възможности ги нямаме. И слава Богу, всъщност аз съм много щастлива. Аз казала слава Богу. Точно това, което връщам се в началото на разговора, да, че пък това ни прави нас по-уязвими. Ако е някой мъж злобар или комплексар, на него е много по-лесно да каже, виж е тая на какво се е направила и така нататък. Просто защото знае, че жената трябва да изглежда по някакъв начин, поне според него, или защото така си е говорил с него. Усилия и костват, за да направи това нещо. Дали знае, не съм сигурна, да ти кажа честно. Еми аз знам. Защото... Ами семейните мъже, тези сериозно вързаните знаят. Не само семейните, знаят, защото майка ми е една от първите им братовчетки, имат салон за красота. Нали така се казва? Да. И просто ставам свидетел на всички тези усилия, които се полагат. От тях двете жените изглеждат добре, пък да не говорим самите жени какви отделни усилия си полагат в къщи или на други места. А трябва ли или жените трябва да са максимално близо до естествения натурален вид? Трябва да са близо до естествения вид, но трябва да полагат усилия да изглеждат добре. Не може, не само жената, и мъжа, не може да си позволиш да изглеждаш, това да изглеждаш отвратително. Да. В крайна сметка, особено да кажем в такива професии и нашите колеги тук, които работим в телевизия, срещаме се с хора, няма как просто да си позволиш да не изглеждаш нормално. Не казваме да си перфектен, нали? Но добре, че сме си природно красиви всички в тази телевизия и сме скромни. Затова сме избрали и тук. Те сме страхотни. Добре, колеги, много ви благодаря. Според мен, мисля, че очертахме правилните и неправилни неща в поведението и визията на жените и дано да сме били полезни. И на мъжете. И на мъжете, най-вече.